проклятието, сезон 1, епизод 3. В епизода участват Алексчето, Анди, Ева и Дени, най-добрият. Първи ден в проклятието. Вече почва ми писва, ще търсим всеки се, я търсим всички. Ще остане без глава, то мухна. Къде отиде Дани и Анди? Не знам, айде да ги търсим. Айде. Какво става? Нищо. Все едно и също. Арте да ходим да търсим ония Анди. Айде. Ами къде? Натам. Ще му звънем на това. Ало! Дани бе, къде се губиш, Дани? Какво става? Нищо. Нали убихме Аня Радко? Не знам къв е ли коня. Нали има се, ние убихме също Йоан и оня Радко ли? Къв се казва? И? От нас е кола. И он каза да разследваме, че някакви духове, викат, че демек нещо има. И аз те ръкнах тъмън да звъна на Дени, ама той не ми отговори. Без телефон се. Ами аз ти звънех и не ми дигна майка. Добре, айде да ходим да видим дали има духове. Да изследваме. Там нагоре по принцип. Нагоре, ще идем колко по-надълбоко да видим какво ще се случи. Да. Айде, баца, отиваме. Айде. Айде, да видим това яко изследване какво ще стане. Дали ще има нещо. Да, то даже почна. Няма какво да правя. Да, то вече почна. Това не е истина. Ами ако видя он е направил, съм отида главата, ако ме лъжи. Добре, се убих Иван Петър, че направил вече... Гаси. Ето има дух. Има? Ето се отиде. Досадно нещо е, бата, какво става, бе? Вали! Кой? Червено! О, не, бате. Оле. Това е бил Май е Илан. Или е той Ради ли е, какъв ли е, не знам кой е. Не знам, той ми каза, че не видял Илан как е. Имаш ли радиото? Да? Дай да помня. Мале, Мали се. Ти, Илан Петър ли си? Ти, Илан Петър ли си? Каза да. Много каза. Ти, Ради ли си? Каза да, аз го чух. Каза, айде. Айде. Не, бате. Това не е верно. Абе хора, дайте да ходим при ония. Дахме да му цяло доктор Гачев по водите. Това пиш ли гаги? Бате, цяло доктор Гачев по води си. Каза, ес. Какво го въвидам? Защо? Каза, happy birthday. What? Happy birthday. Аз съм жертвения днес. Happy birthday, Еми, хайде да ходим, нали те го той силно, ама това... Може да ни. Ами ако Иван, както ние сме го закопали някъде, то ти си го закопал, аз не знам къде. Не, аз го съм. Къде си го? Ние в принцип ще сме го убили, а само с ракетата на абсолютно не попадна в момента в болниците, само да кажа. Сигурно той е. Хубаво да влизаме да се поне. Да, поне го на 3. Следващия път ще бъде повече. Повече. Еми, хайде да ходим. Друго не ни остава. Не ни остава. Ама айде малко не пускат. Майко! Пуска! Веднага пускам това, бля! Пускай го,
Вижте, сега е нормално. Човек, стай чисто човек! То се продължава да се свети оранжево и жълто. Продължайте да тръгваме на някъде. Може би верно да е бил прав. Ами ако е върно, ама вие знаете ли, че Иван като е мрял, нали? Оня Ради Иван са близки. Абе, тези цветя горе, бе, брат. И в някакъв венец. Дърви да са се копали там. Иван? Не, да. Бате, той може да е в болницата, ама той е силно умрял и те са го закопали, ти не знаеш. Абе, хора, тогава ще има тези цветя, бе. Да, бе, това как се има? Може то Ради да е умрел. Не може, защото аз преди малко бях в него. А тогава защо и двете люби ще се люби? Че аз ви казвам, че не е Да, да, ще се люлят. Не, аз сещам нещо с една стотинка, бате нещо. Бате, аз искам да ти кажа едно нещо. Че нали ние като сме с Ради и тая Ево, ти има се нещо близко с Соня Ради или с Иван. Имала ли си нещо близко? Само че да сте братовчети, приятели. Братовчети не е, ама мисля, че беше. Да, приятели бяхме, ама... Мисля да направя едно нещо много добро. Значи той ако е млял и той може да е в рая, в Евалия. Най Рая само ми вика Рая с Соня Ради и ми признава, че само ми викат Анди, аз си викам само Ради и Рая ми писна, дай да ходим Ево да ти разжариме някаква магия до някакво дърво, защото там има нещо. Да, аз между другото чух, че там има някакво кълнато дърво. Да, Първо вътре в парка. среда. Аз сега не мисля да ходим. Аз Ще идеме. Аз мисля да идеме някой друг ден там за това кълнато дърво. не знам, ама искате ли ние да ходим на училище, защото закъсняваме? Ето, абе, то по принцип не искаме, не. Как бе? Понеделник е. Ние трябва се да сме на училище. Абе, вие представите ли си ние да не знаме коя дата и кой ден сме, защото те може да ни измени паметта и всичко друго. Ама не е добър, бе. Не, Ако някой умре, не е възможно да се вижда, да е невидим, то тя се вижда, невъзможно е. аз Да, направим едно хубаво разследване. Аз мисля да направя нещо, ама Трябва за това ми много трябва малко само хора един да човек, който знае Сонче Ева да дойде с мен да разваля магията и от това, който се чувства. Еми, направете да трябва да разследваме. Ами, айде. Следва продължение.